Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това са късните новини по света у нас. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! За първи път Иран нанесе директни удари срещу Израел с дронове, крилати и балистични ракети. И така, Близкия изток е на прага на широкомащабен регионален конфликт. Равносметката след безсънната нощ. Атаката започна с нощ и след 23 часа българско време. Първо, Иран изстреля 170 дрона. После бяха пуснати 30 крилати и 120 балистични ракети. 99% от дроновете и ракетите са били прихванати от израелския железен купол. В Съединените американски щати са свалили над 70 от дроновете, както и 3 балистични ракети. Великобритания също е прихванала ирански безпилотни апарати със своите изтребители Тайфун. В атаката срещу Израел се включиха и всички съюзници на Иран в региона. Десетки ракети и дронове бяха изстреляни и от йеменските бунтовници хутите, от групировката Хизбула в Ливан, от Сирия и от Ирак. Поразена е била военно-въздушната база Неватим в пустинята Негев в южната част на Израел. Според Тел-Авив са нанесени незначителни щети. Иран обаче твърди, че ударът срещу базата е тежък. Общо 12 души са ранени в цял Израел. Как се разви иранското нападение и какви са сигналите и от Техеран, и от Тел-Авив днес, разказва Тоня Димитрова. Два часа през нощта. Небето над Израел е осветено от изгарящи като факли, десетки дронове и ракети. Въздушните сирени ехтят, израелците са под атака. За първи път в историята директен сблъсък с вечния враг в региона – Иран. Режимът в Иран изстреля мащабно количество, над 200 дрона, крилати и балистични ракети. До момента сме прихванали огромна част от тях и продължаваме да ги сваляме. Няколко ирански ракети паднаха на израелска територия и нанесоха незначителни щети на военна база, без да има жертви. Малко момиче беше ранено. Иран изстрелва първо дроновете, час по-късно пуска и ракетите, за да могат всички в един момент да ударят Израел. Израелската армия е работила в тясно сътрудничество, освен с Съединените щати и с Великобритания и Франция. Израелската армия блокира офанзивата по впечатляващ начин. Заедно с американските ни партньори и други държави успяхме да ограничим удара до малки щети. Израелската полиция днес инспектира отломките от иранската ракета, които поразиха военна база в пустинята Негев. И раниха 7-годишно момиче. Ракетата падна. Много ракети бяха изстреляни и една падна в около 1,5 през нощта. Виждате, взехме децата и хукнахме към бомбоубежището в Арат. 5 часа продължи отблъскването на иранската атака. 6 месеца след нападението на Хамас в Израел отново се възцари тревога. Ситуацията беше наистина страшна с всички бомби и самолети, които летяха над нас. Но сме много щастливи, че съюзниците ни помогнаха, защото повечето ракети и безпилотни апарати не стигнаха до Израел. Надяваме се, че тази ескалация ще спре скоро. А в Иран на бензиностанциите се образуваха опашки. По улиците иранците тържествуваха. Наказанието на Израел трябва да е пълно, защото тази жестокост към народа на Газа не трябва да остава без отговор. Още в малките часове на деня Иран обяви, че нападението е в отговор на удара срещу иранското консулство в Дамаск, при който загинаха 7 членове на Ислямската революционна гвардия, сред тях и 2 генерали. Смятаме операцията за успешна и нямаме намерение да я продължаваме, освен ако ционисткия режим не предприеме действия срещу Иран или в центровете, принадлежащи ни в Сирия или в друга държава. Тогава следващата операция ще е много по-мащабна. Днес посланниците от Лондон, Париж и Берлин бяха привикани от Външното министерство в Техеран. Оттам съобщиха, че са предупредили държавите в региона за предстоящия удар 72 часа по-рано. А днес по комуникационен канал през Швейцария е изпратено послание и до Вашингтон.
Изпратихме съобщение до Белия дом тази сутрин, че нашата операция е ограничена и минимална, а целите и са законна отбрана за наказание на израелския режим. Израелският военен кабинет едва ли ще остави без отговор директната атака от Иран, независимо колко ограничен и калибриран е ефектът от нея. Американският вестник New York Times съобщи преди часове, че американският президент Джо Байден е разговарял с премиера Бенямин Нетаняху и го е разубедил да дава зелена светлина за незабавен ответен удар срещу Иран. Няколко членове на военния кабинет са се обявили за незабавен удар, но липсата на сериозни щети след нападението на Иран е наклонило везните в друга посока, допълва още New York Times. А в интервю специално за Посветил нас, бивши договорител на израелската армия Джонатан Конкрихус заяви, че отговорът на Израел няма да е просто еднократно действие и от днес живеем в един нов близък изток. Вижте какво каза той. Най-важното тук не е военната част, защото израелските възможности са големи. Предизвикателството е да се създаде коалиция или поне да има подкрепа на Съединените щати. И второ, каква е стратегическата цел на този ответен удар? Да не е удар само заради отмъщението, а да се постигне нещо. Вярвам, че днес се роди един нов близък изток. Израел трябва да промени стратегията си за Иран и да се промени, за да осигури бъдещето на израелските деца. Не искам нашите деца непрекъснато да живеят под заплахата от атаки на иранските проксита. До момента във външното ни министерство няма постъпили искания за евакуация на наши сънародници от Израел или Иран. Няма непосредствена военна опасност за България след нападението над Израел. Това съобщи военният министър Атанас Запрянов. А по-рано сутринта той е запознал с ситуацията премиера Димитър Главчев, който свика извънредно работно съвещание. Министерството на отбраната е започнало да следи ситуацията 24 часа преди удара. Не се налага въоръжените сили да се привеждат в някаква по-висока степен на готовност. Нека гражданите да знаят, да живеят спокойно, да се трудят спокойно, да почиват спокойно днеска. Мисля, че израелското правителство ще бъде мъдро и няма да стигнем до ескалация между Иран и Израел. Военни мерки не се налага да взимат и въоръжените сили на НАТО, увери министърът. Рано тази сутрин на работното съвещание при премиера Димитър Главчев, освен министъра на отбраната, са присъствали министърът на транспорта Георги Гвоздейков, замминистърът на външните работи Ирена Димитрова, началника на отбраната Емил Евтимов, както и представители на службите за сигурност. Извиках ви не толкова рано сутринта, за да ме запознаете с актуалната ситуация в района на Близкия изток. Във връзка с извършените нападения от страна на Иран срещу Израел. Ще ми се да ми давате актуална информация, какво се случва непрекъснато, като подчертавам, че нашата основна задача е да запазим живота и здравето на българските граждани в района. Главчев увери, че на този етап не се налага извикване на съвета по сигурността към Министерския съвет. Мисля, че от това, което докладвахте през всичките тези дни, няма непосредствена заплаха за националната сигурност на България. Министерството на външните работи излезе с позиция, в която осъжда нападението. България е силно обезпокоена от неприемливата иранска атака срещу Израел. Това е безпрецедентна ескалация, която създава сериозна заплаха за регионалната сигурност. Траен и устойчив мир в Близки изток може да бъде постигнат само при пълно зачитане на основополагащите принципи на Устава на ООН и всички съответни международни договори и конвенции. От външното ни министерство обявиха горещи телефонни линии за оказване на помощ и съдействие на нашите сънародници в Израел и Иран. Съединените американски щати и Иран са имали пряк контакт преди и след нападението срещу Израел чрез швейцарски посредници, обяви американски представител. Той отрече иранските твърдения, че Техеран е предупредил страните от региона 72 часа преди удара. Лидерите на страните от Г7 потвърдиха пълната си подкрепа за Израел след нападението на Иран. Те изразиха готовност да вземат мерки срещу Техеран в отговор на нови действия за дестабилизация. След среща по видеоконферентна връзка, представителите на 7-те посочиха, че с действията си Иран рискува да предизвика неконтролируема регионална ескалация,
сценарий, който трябва да бъде избегнат. Участниците в виртуалната среща се ангажират с засилено сътрудничество за доставка на повече хуманитарна помощ за палестинците в Газа, да продължат да работят за трайно прекратяване на огъня и освобождаване на заложниците на Хамас. В дискусията участваха и председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел. По-рано Белия дом обяви, че Съединените американски щати няма да участват в евентуален израелски военен отговор срещу Иран. А у нас няма задържани след вчерашния случай с раненото 2-годишно дете от Враца. Вчера то беше транспортирано с военен хеликоптер за спешна операция в Пирогов. Лекарите се борят за живота му. От прокуратурата заявиха, че не може да се повдигне обвинение на дядото като законен притежател на пушката, тъй като според закона пневматичните оръжия не са огнестрелни и не изискват специален режим на съхранение. Според обвинението, изстрелът срещу момченцето, произведен от другото дете, е неволен. Предстоят още разпити и изготвяне на балистична и съдебно-медицинска експертиза. Днес е Европейския ден без асансьори. С изкачване на стълбите на 14-етажната сграда в Бургас отбелязаха инициативата. Асансьорите на хотела към университета по туризъм в Морския град бяха символично запечатани преди старта на изкачването. Инициативата е част от ежегодното глобално събитие Ден без асансьори и има за цел да провокира да добавим към ежедневието си повече физическа активност за по-здравословен и качествен живот. Станах вече на 86 години и все още не ползвам асансьор. Качвам се и то с такова желание. Така се чувствам винаги млада и енергична. Ако изкачим 6 етажа, можем да изгорим 90 калории. Добре е да използвам стълбите, нали, и за закуска, и за вечеря. Да се откажем от асансьора по възможност. И накрая телеграфно двете футболни новини от тази вечер. ЦСКА уволни Нестор Елмаестро, начало на червените застава Стамен Белчев. А в матч от Първа лига Берое и Локомотив Пловдив завършиха 2-2. Още новини на сайта ни. penetenes.bg. Спокойна нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.